Здравейте, уважаеми зрители! Започваме предаването Делници на Разпети петък, един от най-тъжните дни в историята на цялото християнство. При мен в студиото е Ангел Бончев. Здравей, Ники! Здравейте, здравейте на всички зрители! Господин Бончев, добре дошли! Искам да започнем днешното предаване с нещо, което ще бъде малко по-различно. Няма да пускаме песнопения, няма да говорим за разпятието, но искам да поговорим най-напред за това, че вие в продължение на доста години сте един млад човек, който събира, съхранява и издава житията на светци в книги. Последната книга е пред мен. И тя се нарича, да покажа на зрителите, Светецът на моето сърце, Свети Нектари Егински, чудотворец Ангел Бончев. Вашата кариера премина през телевизии, през театри и накрая стигнахте до духовното. Как успяхте да го направите? Духовното смятам, че трябва да ни съпътства непрестанно. Както ние се грижим за нашето тяло, така трябва да се погрижим и за душата си. Сега, в различни периоди от живота на човек, ти знаеш, искаме и търсим различни неща. Да. Аз обаче като журналист дълги години, аз и продължавам по различни неща журналистически да работя, той писането си е. Открих дълбоката нужда на хората от това да се погрижат за душата си, но много хора не знаят какво и как. Срамуват се да отидат да попитат свещеника, с който, примерно, си пият кафето. Преди няколко дни, например, ми се обади една жена. Всеки ден ми се обаждат хора, знаеки с какво се занимавам. Но може би тъй като аз съм повече към светското, към хората, а не, да, не съм духовник, може би те в мен откриват един човек, който е по-близък до тях. И ми се обади една жена да ми пита, ми казва, искам да... нали, искаме да си имаме дете. Тя вече станала, нали, така, горе-долу на моята възраст, ама вече към 37, 38, 39 години. И аз си казах, нали, първото, аз най-добре е да говорите със свещеник. Не, вие ми кажете. Аз казвам, ами според мен сега вие имате уникален шанс последната седмица на Великия пост да направите, да постите, да направите нещо за Бога, не само да искаме, а трябва и да дадем, а то не е кой знае какво, пост, изповед и причастие. И тя ми каза, а добре, не мога ли само да поста без да се изповядам и причастявам? Ами, т.е. искате да направите една диета. Да. Т.е. да не ядете олио, мляко, яйца и месо и така. Така, господин Бончев, вие казахте нещо много интересно, защото голяма част от хората приемат постите като диета, а не като едно духовно пречистване. Мога да дам един пример от един от светите старци на Грузия, който е много популярен в последните години и много така от хората от православния свят се обръщат към него, свети Гаврил Ургебадзе, да, който всъщност така в една от неговите книги се разкрива един разговор между него и едно момче. Да. Което момче му казва, хайде, нали, старче, да ходим да ядем. Искам след това да те питам, нали, за поста и за покаянието. И той в този момент, старецът, започва, сякаш вижда пред себе си греховете на момчето и започва да му ги изрежда. Да. Момчето започва да плаче пред него, това е истинска история, и започва да плаче. И старецът му казва, разбра ли сега какво представлява поста? Хайде сега да отидем да хапнем. И той му казал, не съм гладен. Вече не е гладен, защото така, и той му казва, ето това е смисъла на поста. Тоест да разберем, да се покаем за своите грехове. И тогава на нас чисто и просто естествено няма да ни се яде. И така наистина хората, които много са отдадени на вярата, на духовното, за това дори в днешния ден на Разпети петък нямат нужда да ядат и да пият вода, защото те мислят за страданията, които е преживял нашия Господ Исус Христос и мислят също така и за своите грехове. И ги оплакват. Така е, но все пак да се върнем към книгата. Светецът на моето сърце, Свети Нектари Егински, чудотворец.
Свети Нектарий Егински е наистина светецът на моето сърце. Аз така кръстих тази книга, защото преди много години аз още от малък страдах от една алергия, да, хранителна към яйца и шоколад. И общо взето ставах целия на едни така пъпки, много неприятни, които сърбяха, боляха. Тази история е описана вътре в книгата. И когато аз за първи път отидох в неговия манастир, майка ми казваше: дай да отидем тук при един светец, той е голям чудотворец. И аз си казвам: абе, мамо, те всички светии са чудотворци. Т.е. за да бъде канонизиран един светец, той трябва да има чудеса, нали? И тя казва: не, не, цяла Гърция ходи при него, молят му се много чудеса. Отидохме и аз това, което го описвам и в книгата, това е една, усетих една прегръдка там и в църквата, която той е построил в този манастир, аз застанах, бях сам и започнах да се моля. Сега, нали, и в един момент аз започнах да, чисто и просто, аз рядко съм плакал, нали, по време на молитва, но аз започнах да плача и много исках да ми помогне за този проблем. И сега, който иска да вярва, който иска да не вярва, но аз наистина до ден днешен аз нямам този проблем и аз без проблем ям тези неща, които и останалите хора успяват нормално да си ядат. Свети Нектарий е роден през 1800... Ето, аз ще го покажа сега, да, от книгата. 1846 година в един град, който е съвсем близо до Истанбул, казва се Силиврия. И той още от малък така усеща в себе си порива да служи на Бог. Още като малък така се е преправил на свещеник. Наричат го светеца на търпението, светеца на смирението, светеца на любовта. Неговия живот е белязан от едно непрестанно гонение, на което той само единствено, когато се е случило нещо и когато го обвиняват, те са го обвинявали в много тежки грехове. Една история мога да кажа, вече той е много... Първо е бил изгонен от Александрийската патриаршия, където е бил епископ там, митрополит. А тъй като той е бил най-достойният според паството за патриаршеския престол и неговите събрати, расоносци, архимандрити, свещеници и така нататък, скълъпват една история пред патриарха, който вече е над 90 и няколко годишен, и той го изгонва. По-нататък има още много гонения, но има една наистина много интересна история, която вече се случва 2 години преди неговата смърт. 1918 година се случва това нещо. Едно момиче иска да отиде да се отдаде на Бога и да живее в манастир. Майка й обаче решава да я даде на един възрастен богаташ, за да може да има лек живот. И тя, и вече, и детето й. Но момичето избягва и отива в манастира. Те я приемат. Майката избеснява и отива при един следовател и казват: стареца в манастира прави деца на монахините и моето дете е хванал ще направи дете и хвърлят ги, родените деца и хвърлят в един кладенец. Mm-hmm. И разбира се, един човек, той се потриса от това нещо, нали, което монахини заедно с епископ правят деца и ги убиват в един кладенец. Той отива, започва да беснее в този манастир, започва дори да търси под такива монахини, които са инвалидизирани, в креватите им започва да рови, да търси деца. В кладенеца не намира нищо. Да. И в един момент той отива при стареца и започва да го блъска. Да го бие, вече направо. 72 годишен старец, той го блъска, че правил деца на монахините. И му казва, много мръсоти, мръсни епитети използва срещу него, дърпа го за брадата. Обаче и монахините казват: старче, кажи нещо, оправдай се. И той единственото, което най-често употребявал като отговор, било мълчание и че Господ знае истината. Да. След този, той не намерил нищо, разбира се, този следовател. И какво се случва по-нататъка? Можеш ли само да ми дадеш книгата, за да покажем на зрителите снимките на момичето, което е било като младо, като монахиня и така в развитие? Аз ще ти предложа да ги показваш, случва... понеже си телевизионен човек, знаеш как трябва да стане. Да кажем и какво се случва след това. Година след този случай, няколко месеца след този случай, какво се случва? В манастира пристига една жена, която търси стареца в манастира. Когато го вижда, пада на колене пред него
и му казва: отче, аз съм съпругата на следователя, който преди време дойде тук. Много те моля, прости му, защото той е много болен, той много страда. Не могат да разберат каква е болестта, от която страда, болки в неимоверни болки в цялото тяло. И дясната му ръка е започнала да съхне. И тя каза: моля те, прости му. И той казва: аз съм му простил още в момента, в който се е случило. Ще се моля за него и Бог да му прости. Ето тук да покажем, това е младото момиче, малката, която искала да отиде в манастира. Да. Само да ми дадете знак, когато вече е готова. Да, готова е, да. Така. Ето това е Мария Куда се е казвала. А ето тук на тази страница показваме една икона, която изобразява един стенопис, който изобразява случката. Ето това е следователя, който дърпа брадата на Свети Нектарий. Mm-hmm. Свети Нектарий се е молил за този човек. И въпреки това се случва така, че ето това е вече малкото момиченце, което показахме, като възрастна монахиня. Да. И този следователя, той умира в страх. Първо, че му гангренява ръката, отрязват му я. Да. Не могат да го спасят и той умира в страшни болки. За да бъде пример как ние трябва да се отнасяме към свещениците, независимо към духовниците, независимо какви са те. Защото има кой да съди, ако някой е допуснал някаква грешка. И така става, че даже това момиче преживява, нали, до дълбока старост, но се случва така, че те, даже и сестринството, те толкова са така разтърсени от това. Свети Нектарий след този случай и след всичко, което му случва в живота, той се разболява от рак на простатата, умира от рак на простатата. В момента се прави, е готов и холивудска продукция, която се казва Божий човек за Свети Нектарий. Тя е по случай 100 годишнината. И именно по случай 100 годишната на Свети Нектарий, тя излезе ноември месец, когато се навършват 100 години, излезе тази книга в негова чест в България. Важно е да кажа също така, че тази книга има благословението, единствената до този момент българска книга, която излиза с благословението на Александрийския патриарх Теодор II. Мисля, че в началото видях даже благословението. Покажи да. Го. Ето, това е с личния му подпис тук. Той, нали, описва и дава препоръка, нали, хората да се запознаят с живота и да имат за свой пример живота на Свети Нектарий. Неговото смирение, търпение, любов към ближния и така нататък. Което именно в тези дни, като днешния, и не само, да можем ние да се замислим, да седнем и да се замислим, нали, как общуваме един с друг и как всъщност би било добре да протича нашия живот. Така е, но от тази книга можем ли да извлечем поуки, които да са ни полезни в днешния ден? Свети Нектарий през целия си живот е следвал Бог. Mm-hmm. Да не говорим, няма нито една от нормалните религии по света, която да учи на нещо лошо. Ние можем да се получим наистина, дори само да живеем само с Библията, да четем, пак не е достатъчно, защото това е така наречената книга на книгите. Да. В нея има абсолютно всичко. И наистина живота, неговия живот, той е най-големия, определен от православната църква като най-големия светия на 20 век. Всяка една църква, православна, поместна църква в целия свят, беше определила дори и българската православна църква 2020 година миналата, като година на Свети Нектарий. Но браво. Така, това са неща, които, за съжаление, те не се говорят. Има и така за обществото, може би... Аз винаги казвам, че ние журналистите сме виновни, защото ние сме онези, които трябва да показваме и добрите примери. Защото не може само лошото в днешно време да е новина. Еми то стана новина. И то водеща. Ами да, но ние сме тези, които пък по някакъв начин трябва, нали, да насочим вниманието и към добрите примери. Защото не може само скъпите коли, големите апартаменти, луксозния начин на живот и така биохраните да ни бъдат център на нашия живот. Поне така аз не го разбирам, нали, аз не съм светия, нали, аз се старая да живея по този начин, но аз съм много далеч от неговия живот. Но можем най-малкото поне да се постараем, нали, да го направим. И точно в един ден като днешния, господин Бончев, все пак да си помислим какво добро сме сторили, защото, както се казва, на разпети петък птиче не пее и гнездо не вие. Това е най-тъжният ден, когато е разпънат Христос.
предаден от своите, които предния ден знаеш, го благословяха. Да. Кое на мен, аз така като се замислих, когато идвах на тук, е... Ние съвременните хора, и не само ние, и хората преди нас, да. Когато се случи нещо, когато направим нещо, което не е добро, въпреки всичко ние се оправдаваме. Да. И намираме така доводи да оправдаем себе си. А Господ Исус Христос не заради своите грешки е претърпял кръстната да. Смърт, а заради грешките на хората. Защото... Виждаш ли къде са парадоксите? И всички онези, които аз ги гледам по улиците, момчета, момичета, които мъже, жени, които имат кръстове, нали, с по тялото си обвесили големи кръстове, на убиците кръстове, татуировки си си татуирали. Обаче няма нищо така духовно, което да говори. Нали. Преди няколко защото дни... Защото започнахме да превръщаме християнството едва ли не в мода. Да. Ами, но не по правилния начин. То би трябвало да е мода, но не по правилния начин. Знаеш ли, преди няколко дни, сега сетих, е много подходящо днес да го кажа, гледах в Фейсбук от един от атонските манастири, Ватопецкия манастир, игумена на манастира, имаше излъчване по Фейсбук, като хора му задаваха въпроси. И е много интересно. И той им отговаря. Темата беше за младежта и... За младеща и семейството и нещо. Едно младо семейство се включиха, те румънци от Италия, се включиха момче и момиче и казват, нали, ние сме отскоро женени, така-така. Обаче момчето беше така с вдигнати до тук ръкави и тук се виждаше една малка така татуировка. И камерата го снима и те казват, нали, искаме да ни благословите, нали, така. И той обаче нищо не каза и каза, искам да се обърна към момчето, да го питам каква е тази, какво има там на ръката. И той казва, това е татуировка. Какво има на тази татуировка? И той казва, има гора, небе, красота, птички, нали? Да. Нещо красиво. И той казва, и защо е това нещо там? И той казва, какво символизира? И той му казва, ами, символизира света и свободата. Искам свобода. И той казва, знаеш ли, моето дете, кой човек е свободен? И той нищо не каза. Слуша. И стареца му каза, свободен е онзи човек, който е свободен от грехове. Човек като се замисли... Няма да го тълкуваме. Да. Нека да оставим аудиторията, всеки един човек да си го разтълкува, защото много-много часове можем да отделим, нали, на това, да тълкуваме това изречение. Това кратко изречение. И аз не се бях... Аз сега се замислих, защото това е наистина едно послание към всички. Да не го тълкуваме, просто да го приемем като послание към нас и да си го повтаряме непрекъснато. Да. И така, в тези дни, нали, е хубаво. Те за това са отредени, нали, за да може ние малко по малко, нали, така, доста дълъг период, за да може да се обърнем вътре към себе си, нали? Иначе това, за което ме покани наистина книгата... Аз за това исках да поговорим повече за нея, тъй като е все пак един труд. Да. И да ти кажа, аз направих и така съвсем скоро започнах да пиша една нова книга, но поради така финансови разни проблеми, защото имам изключителното желание да запознавам хората и колкото и да е странно, моите книги, които са вече 5 на брой за много кратък период от време, имат изключително голямо въздействие върху хората. Не заради това, че съм ги написал аз, а защото светиите си проправят път до сърцата на хората именно чрез този начин. И филмите ми миналата година, ти знаеш, препълнена беше залата на Дома на киното и то поредни дни, даже имаше и такива извънредни прожекции, но нали, Свети Нектари той е по-различен от Свети Ефрем, предишния, който го бях правил филми. Тепърва пак ще продължавам, защото все пак дойде пандемията, нали? Но все пак, така чрез единия филм да ви го покажа и на снимка Свети Нектари, защото той е бил изключително красив и харизматичен.
И ще продължа тази година, дай Боже, наистина да свърши така цялата тая работа, защото хората вече тотално са се побъркали, защото седенето вътре, невъзможността им да работят, ги кара, нали, вече да... И знаеш, психиатрите вече имат все повече работа, за съжаление. А наистина, говорили сме хората... с психиатри тук в студиото и се засилва пост-ковидния синдром, което е наистина много опасно. Но в край на краищата поученията на такива нали, светци могат да ни помогнат, тъй като човек трябва да се замисля непрекъснато. Да. Ами именно ето, Свети Нектарий в Гърция и в Румъния, където е много популярен, го определят като светеца на търпението. Да. И наистина ние в един момент трябва да бъдем така, да имаме търпение, защото и послушание, нали, към мерките най-вече и така нататък, защото все пак, нали, ние живеем в общество, ние не живеем сами. Ако живеем, примерно, някъде в гората, нали, може да си позволим да... Но наистина и четенето на такъв тип литература може да им помогне наистина на хората да малко да прескочат... Лошото е, че четенето става все непопулярно занимание. Ами аз пък съвсем... Да ти кажа, аз пък смятам точно противоположното, защото виждам колко в последните 2 години аз не мога да смогна да ходя на представяне на книгите, на прожекции на... сега може да е само... Едва ли е само при моята книга, нали, да не се изтъквам, нали, но тия 5-те книги последните 2 години, Свети Ефрем, Свети Никифор, Свети Лука, Свети Нектарий сега, просто хората може би се обърнаха. И е важно наистина да привлечем много млади хора. Защото това, което ти казах и за татуировките. Гледам и много хора имат, примерно, Васил Левски. Да. Ами всичките тия... А те не стъпват в църквата. Ами Васил Левски какъв е бил? Те за какво са се борили? Дякон. Вярата, да не загубим вярата. А сега какво правим? България... Аз бях преди 2 седмици в Северна Македония. Там вярата не знаеш за какво става въпрос. Там е... Ние можем да се учим от тях. Да, защото ние поредния християнски празник го приемаме и като поредния почивен ден. Да. То това е най-лошото. Да. Но има много какво да се разбере. Това, което исках да ти кажа е, че в момента правя и нова книга. И вече така... Разбира се, аз съм поредния от тези, които в момента изпитва, нали, финансови проблеми, затова да се издаде новата книга, така че който има възможност, чрез моя сайт, нали, може да ме намери, ако има въпроси. Да, бе, да. Преди една година, искам и се да разкажа едно чудо на Свети Нектарий, преди една година, когато писах книгата, да, на една жена, на една българка, на една софиянка, която се казва Марийка Ангелова, сега сетих за нея, Тя ми беше споделила за едно чудо, което се е случило преди много години с нейното внуче, преди около 20 години, може би. Той вече е към 20 годишен. Детето се разболява от лимфом. Да. Рак на кръвта. И става много страшно, че в един момент то вече е до болница, до химиотерапия и така нататък. И в един момент тя изпраща писмо до манастира в Егина и моли за светена вода, моли за елей да го помазват, нали, детето. Ето това е детето. Нали, всичко е документирано с снимки. Това е детето, което през 2000-та, може би, ето тук са описани болниците Пирогов и Сул, нали, всякъде където е преминало детето. През 2000-та година пише тук. Това е детето, на което му се е случило, да, така, е било болно. Бабата изпраща писмо до манастира. Ето тази жена тук изпраща писмо до манастира. Това писмо, което е тук долу, е писмото, което се е върнали от манастира. С благословение, с пожелание детето да се оправи, че ще се молят за него и така нататък. И дъщеря, която не е била вярваща, въпреки всичко тя и дава водата и в една вечер детето в болницата вдига много висока температура. Да. И тя в изблик, нали, на това, че не знаела какво да прави млада жена. Това ли е детето? Е, това е детето, да. Да. Когато е било страдащо. Снимка, да. А това е бабата, която ми разказва историята. Която е занесла светената вода. И когато е било с там 40 градуса температура, майката не знала какво да прави. Нали,
и в един момент взела оцветената вода в ръката и го измила детето. Тук е разказано много подробно. И останалата свет... и температурата спаднала. Тя разказва на другия ден на майка си. Mm-hmm. И казала, знаеш ли какво се случи? То е било в едно шише от минерална вода. Такова прозрачно. И шишето, водата светената, която останала, порозовяла. Станала розова. И тя, тази невярващата, която казва, убеждава вярващата, че се е случило това нещо и затова съм кръстил това чудо. Светената вода порозовя. И това дете е живо и здраво. Дете днес е живо и здраво и сега е, мисля, че ученик или студент, не знам точно, на 21 би трябвало да, или не повече, защото 2000-та се случва, той вече е бил там на 2-3 години. Така че има и поместени, нали, чудеса и от България. Добре, тази книга вече могат да я прочитат нашите зрители. Да, отново чрез моя сайт могат да я намерят. Да, добре. Аз искам да ти благодаря за днешния ден. Какво би казал на финала? И аз искам да ти благодаря и за пореден път ще кажа, че така, твоето предаване може би едно от най-приятните места, където винаги с голямо удоволствие присъствам. И това е... Ти си виновник заради това. Винаги си добре дошъл. Благодаря ти. Това, което се надявам, няма да им пожелавам нищо. Това, което се надявам, е наистина нашия разговор да им е бил полезен на хората. Защото медиите, освен да информират и така да показват, трябва да бъдат полезни. Още нещо си мисля. Нещата, които не можем да си обясним, не трябва да ги отричаме. Това е много важно. И да се обръщаме, за да ги хора, които разбират, към такива хора, нали, да се обръщаме. Нали, ако става въпрос за вярата, ние имаме добри духовници, които могат много неща. Но въпросът е, че ние не трябва да очакваме те да дойдат при нас, нали? Сега, както по времето Исус Христос, нали, той е ходил. Да. Сега, не можем да очакваме това, но ние трябва да сме онези, които да търсим, а който търси, намира. Почукайте и ще ви се отвори. Така, че... Благодаря ти много за днешното гостуване. И аз ти благодаря. Светли празници пожелавам и наистина нека възкресението на нашия Господ Исус Христос да възкреси любовта, вярата, надеждата у всеки един в България и на всеки един човек по света. Благодаря ти.